Добре, айде почваме. Следващата мисия. Даже аз веднага след като спрах, снах копчето, натиснах ни видео и толкова. Аре, не взима някаква такова. Аз не бе, маната му. Пропустим. Но сме тъпи. Аз ще бе, бати гадното. Ако па се приема. Сега па ще трябва да го следвам. Follow Lamar. Аре бе, що не ми се включи онова? Маната му. Да, това трябваше да стане, аз не го бех задържал, само го натиснах. Трябва да го задържа. Играта самата, аз не го изпреварвам, защото ако го изпреварвам, съм сигурен, че аз трябва просто да го следвам. Аре бе, какво ми става? Смисъл, защото говоря нещо, ми става гадно, някакво да коментираме такова, мислим две неща и просто е по-трудно. Аре бе! Аз го преварих. Аз да не се забия, него се забих от друга кола. Аре бе! Базнак някакви кола, значи тук. Гадно е така да караш с цел пълно с трафик и да гледаш и да имаш специален човек, който не мога да бутнеш отстрани, защото трябва после, че загубиш мисията. Сега и това не трябва да го бутам. На майната. Глей го, той е като танк. Какво направи този? Това видяхте ли го? Върнете го малко да видите как ми стреля. Това е просто кола. Аз го бутам половин час, той просто е завил лекичко и ми стреля като... Бати, дивако. Среден пръст. Знаете ли какво? Тази мисия съм я ебал. Така че си излигавам още малко. Опа. Върнете го малко, ще видите просто как аз му бутнам колата, той просто с като завиване ми стреля. Това дам, че мисии трябва да е малко по-така, ама... Ох, той е па натам. Знаете ли, кога ще си карам бавничко, па майната ми. Така. Гледайте, аз си гледам копчето, кой да натиснем и казвам, покажем среден пръст, то... човек не му си покаже среден пръст. И нахалните хора. Да не покажеш среден пръст и умите избегат. Не се обижи са. Майната му на средния пръст. Къде бе? Сега тук трябва да минем, нали? Майната ти! Къде бе? Майка ти! Аз се опитам да покажем среден пръст тук и всичко се провали. Ох, ходер! Сега че той тук някъде да ме убие. Какво паса, бе? Майната ти. Ще биеме ли? Така.
Екшън. Много бавен бой. Добре, се опитаме по бавния начин. Ох, мъжки, мъжки. Ох, много съжалявам за фейла. Добре, една направихме глупостта, съжалявам много за фейла, много съжалявам. Чапа сега ще си извинявам толкова много. Съжалявам обаче, какво се прави? Ние минаваме през банка, където че... Нищо. Няма да казвам, защото няма гледам, защото че е такова те. Ако не сте гледали, гледате за първи път при мен, това че стане малко гадно, защото знаете какво ще стане и няма ви интересно. Това тук е като някакъв сериал загледаш го и ти стане интересно. Трябва просто да избегам. Майната. Ще опитам да минем цялата игра без даже един чит. Защото е гадно с читове, всеки може. Уоу! Това видяхте ли го? Полицайът чуди приказ. Абе, че това малко забързва. Аз помня един, че имаше един такъв трик. И беше Hold to Speed. Any car in GTA 5 with Franklin. Без нещо такова го видях във видео, го изгледах и там пише и точно това за тия бустове. Нали така правиш и... Ама те се харчат накрая. Ух! Бегаме. Не бре, циганин грозен. Не бе, не че обиждам циганите, просто така. Сега не обиждам ромите, обиждам шибаните цигани. Едно е ром, друго е циганин. Добре, просто сега бавничко че караме тук. И в гората не мога намерят лесно. Аз не бих, ако бях ченге. Ама те са си специално за тази работа. Майната им. Опа, аз тия малко към пътя. Опа. От тук има ченге. Айде бе! Е, тук заставам. Майната ви! Майната ти на тебе! Изкопиран знак Вейнауд на Холивуд. Майната! Go back to dealership. Вижте парзаване с кола. Разминам се. Ау, това не го очаквах. Добре, на кой съм бил да си стрелям? Добре. Чип! Гледайте ли този скъп да ви го направи? Погледнете го, този клип просто е кърти направо, цека има всякакви базици като някакви странни неща на пъсата, лагове, мали
Това е просто... е уникално. Да, логиката кърти, тук да минем. Типа ми светки! Той ми светка па... Майки. Аз па трябва минам от другата страна, майната ми. О, вижте тук. Тия много ме кеват. Това е нещо като картофи. Да, знам. Така. Добре. О, това е... Няма казвам кой. И да, сега това продължава към... Добре, сега не знам. Добре, сега отиваме към къщата на Франклин.